Его, момчето, его! Сега ще оправим работата, сега. Здравейте. Опа, момчето! Да, привет! За колата аз идвам да... За количката? Да. Ами... Значи, моето тонче. Да. Чакай сега, преди изобщо нещо да си казал. Това е топ модел. Най-доброто. Меркендес. Мерцедес. Мерцедес, точно така. Внос. Италия. Значи тази кола е карана само от една баба. Баба в Франция, моля, до магазина различи. Тя жената. Италия, Франция, няма значение. Тя бабата, знаеш. Топ е колата, топ изпълнение. Какво? Ами нищо, просто малко цигарите ми пречат. Наистина, нали му уверявате, че вътре не е пушено? Човек! Да. Човек, моя кълник! Кълник! Добре, а може ли наистина да погледна малко повече колата отвънка? Ма какво ще? Абе, ела тук, ела. Защото гледам, че тук леко е... Ела, вижте. Ето направо, вижте ме тук. Чекай. Са смели са такова. Да. Ето, значи, виж какъв ключ. Много хубав, да. Как? От Германия, нос оригинал. Аз съм от Германия. Айде, сядай! Ама вие сигурен сте, че ми казвате истината? Убеден съм, ке моето, че ти... Ама аз кола не си ни купувал до сега. Не, за първи път аз взех книжка онзи ден. Сядай. Да. Опа! Ай, затваряй! Затваряй врата! Затваряй! Как ще... Затваряй врата! Ама, тук нещо се чу. Чу? Добре. Виж сега, тия пластинки тропат, те пластинки няма страшно, нищо не се чупи по колата. Това е... Не се. Карай, куче. Здраве, обслужвана ли е на време? Винаги. Честен. Абе, колко пъти честен кръв сега искаш аз тук, както виждаш, набожен човек съм, забелязваш ли съм? Може ли да запалите, че аз не знам как? Абе, върти ключа, бе, моето момче. Ама тя не запали. Еми, не запали, така. Значи, научете се малко, моля ви, с тези коли. Това е Мерцедес. Въртиш лекичко. Да. Там педалчето натискаш. Да. Поп! Край! Не, това детето рисуваше с маркер. Детето с маркерите тук рисуваше. Няма да се притесняваш при никой взят. Като цяло, колата е, нали, всичко работи. Сега, виж, тук детето си игра. Детето си игра и разлепи ги малко. Това е много игриво ваше. Игриво е, така е. Аз, защото съм игрив. Като млад колко игри съм бил. С тази кутия цигари също ли си игра? Виж сега, виж. Празно. Ама това е на жена ми, тя пуши, аз я бия много жена ми. Биете жена си? Понякога така. Ама то за това ли толкова всичко изчупено? Тя има бига. Да. Тя знаеш, жените. Не знаеш, че купувам Мерцедес. Ама тето сега ще се влюби в тебе. Какво стана? Виж сега, това как да ти го обясня сега? Виж сега, ти тук виждаш ли ги тия кабелчета? Да. Кабелчета просто не са залепени. Значи капчета ще ти продам. Добре, подарък. Подарък за тебе, за купувача, най-добрия купувач. Една капчица ще ти продам. Ама то е щупено това. Не може да изкоментираме цената в крайна сметка. Значи, виж сега, моето момче, аз ти продавам толкова прекрасен автомобил. Да, продавам ти най-хубавото нещо, което мога да намериш на пазара. Под 10 000 не пада. Под 10 000? Под 10 000. Ама ние говорихме по телефона за 7 000. Това с жена ми сигурно си говорил. Жена ми тя не знае тя къде се намира горката. Не ти казвам, ние само са бим с нея. Тя къде е в момента всъщност? Къде? Аз почвам да се притеснявам като цяло за жена ви. Шо? Ами... Жена ми? Добре. Значи, вижте сега, господине, лични въпроси ли ще си задаваме тук или ще караме автомобила? Не, аз просто исках да питам за... Добре. Ма какво ще питате? Значи, слушам, върви, дай малко газ, дай малко. Дай! Така, чуй! Мам! Слушай сега, слушай музика. Нещо пуши отзаде. Нищо не пуши. Кой не пуши, бе? Сега, слушай, тук ти пускам. Една хлопец. Виж, ти каква музика имаш? Ама аз не пиеш такава музика. Ма тук си пиеш ракийката и тук слагаш ракийка. Това пак жена ми го сложила тук. Вие пиян ли карате тази кола? Никога. Няма катастрофа с нея, ПТП-та, нали? Никога. Не. Ма вие моля ви се, обиждате ме. Аз катастрофа при живота ми. Никога. Опа! Значи! Няма да ми говориш за катастрофи. Няма да ми говориш за жена ми. Слушаш си тук Кондио Микс. Та кола. Ако искаш да си по-красив. Балди да си пуснеш. Не, то мирише на ракия в колата. Думашарка е. Ама нали казахте, че вие не пиете и не Ама господине, чакайте, моля ви се. Моето момче, никога не съм пил аз.
Това е на детето. Детето то рисува и пие. Да, той е художник, човек на изкуството е детето. Идва му музата така. Идва му музата, а той някой път кара колата. Детето? Да, и то му хубаво кара. Сега е време вие да направите едно кръгче. Ама аз да ви питам тук екстрите дали работят? Всичко! Музичката, дик-така, мик-така, така. Ама тук... Какво? Те скопчета ли? А това защо е щупено? Тук жена ми е така перна, разбих си глава, да, и кръв. Кръв, изчистил се. Аз имам фобия. Изчистил. Така, тук сега това не е сменено откъде съм я купил. Да. Защото така ми казаха, че е по-здравословно за екологичната среда. Аз за екологията го правя. А тя може да влиза в центъра всъщност? Всичко е, на Марс ще отидеш тази кола. На Марс? На Марс ще отидеш, това лети ракета. Добре, така. Да го покарам значи. Да, ще го покарате сега, тук екстрите да ви кажа. Да. Тук има тия климатик. Уж топло, уж студено, всичко прави. Ледник, сауна, каквото искаш. Ама то не иска да работи в момента. То, нали знаеш, копчето е захабено малко, трябва малко да се разтъпчи колата и прави ледник, сауна, се оправи. Момчето! Ама... Кай, малко съм. Ще бориш? Не. Аз ракия не съм ти дал, ще го питаш. Ама аз не пия, аз спортувам. Искаш ли малко ракия? Значи, моите момче. Сега, чай, ракия не си пил. Не, никога, аз не пия, аз спортувам ви казвам. Значи, при покупка на автомобил, най-хубаво се купува ракия. Ама аз автомобил дойдох да купя. Автомобил ще... Леко ти потрошиш кола. Хо, стой, Миро! Че искам да си спокоен. Сега ще оправим нещата. Сега ще близнеш малко. Аз искам да... Домашарка! Кайсиева! Аз просто трябва да се прибера с тази кола. Караш от 50 грама не пречи на ни. Слушай ме се. Ето как. Ама аз така не четох по листовките. Аз виж, беличка съм е направил. Най-хубавото. Гуд не мога ръкека. Така. Няма ми раздаш ръкията, бе. Така. Включихме ли? Може ли да обсъдим цената? Може да обсъдим цената. Добре. Може да обсъдим цената. Ние по телефона, доколкото си спомням, говорихме за 7000. 7000. Няма така. Така цена няма. Ама вие така ми казахте... Няма така цена. Предлагам 10 500. Нямам толкова. Баща ми не ми е дал толкова 10 299 и 99 стотинки. Ама тя е ожулена. Момче, бе, къде е ожу... Ела тук. Къде е ожу? Ама тя и бронята е леко паднала в интерес на истината. Кой? Паднал? Да. Няма. Няма бронята. Ама защо така е правит? Аз тази кола мисля да я купувам. Вие ще купите. Не знам всъщност още. Ще купите. Искам да направя едно кръгче. Искате едно кръгче? Да. В автомобил. Ама това... Защо има ракия в колата? Аз ви обясних, господине, домашарка. Я запалете. Запалете. Мотора. Тя не иска да пале. Я станете. Я отиди отзади. Къш. Няма пале. Превариш ти глупост. Не прекачвай така, бе, момче, бе. Ти нормален ли си, ще изчапаш салона, бе. Ей. Така. Го запали. Аз също мога да погледна отзаде, дали пуши нещо, дали има някакъв проблем с мотора. Така ми е пистал. Ама тук това падна, аз се... Господине, излизай. Добре. Падна. Аз мисля, че има проблем тази кола и трябва да изкоментираме цената. Няма да коментирам нищо. Излизай да виж. Вижда как. Чернилка! Каква чернилка, бе? Ама то пуши повече от теца! Виж сега. Дизелова печка държави. Те са най-здрави. Нали казвате, всичко е наред? Добре.
Някакви други претенции вече, господин. Освен аз да покарам колата най-накрая, да я пробвам как върви. Искаш колата, да? Да. Чакай сега, преди да се качиш стената, 10. 10. Добре. Ще помисля след като покажа. Добре, аз да знам, не се лъжи. Добре. Заповядай. Заповядай. Опа. За те е перфектна. Чето... Аз само едно кръче да направя с колата, нали мога? Да, приключе, няма никакво. А цената ние обсъдихме. Да, обсъдихме. Цената... Шука. За какво заключите само едно? Безопасност да не стане някакъв проблем. Абе, я отключете колата, моля да се каква. Безопасност, моля. Абе, нали не пушче, бе, ало! Ало! Нали не пушче, бе? Чакай, бе! Ей, Люб! Чакай тук! Ей, какви килиметори, направо ми пистол! Пистол ми е от такъв, бе! Пистол ми е от такъв, бе! Ей, куша правя сега, бе, ей! Ба, майка ти, де! Килиметри... Това ще го кажеш вътре, да. Ама като затваряш прозореца. Да. Сега, тука... Ти не си вадиш още цигарите. Чакай, бе! Трябва да си ги извади. Знам, че ти са... Хром, Махагон, Алкантара, Чок Гюзел. Много добра количка, реални километри, нов нос. Един собственик, баба италянка е карала. Нещо е такова му измислиш да кажеш. Може. Баба ти от Италия е карала само от Снимаш тъго ли в магазина. момента? Да, като блупари да снимат. Значи колата в много добро състояние, много добра количка. Чакай, малко е това да си пада всъщност. Да, мога Да, трябва да пада, Да, мога да ти го дигна. Пари. Предполагам, никой няма парички. Така че да съберем една хубава бала. Нашите другари с бебчето. Но знаеш какво мога да направим? Кажи. Може примерно, аз нали как съм такъв скромен един, не знаеш къде се намира, примерно, качвам се в колата, надувам някаква чалга и с газ тръгвам и ти. Вой! То се оказа скрита лимонка. Да, може. И ти си